И на сам, ако обичате. Благодаря. Спаси. И още веднъж. Добре, тази. Гласувах за това България да бъде управлявана от можещи и знаещи хора, а не от бандити, които крадат от нашето бъдеще, като си купуват гласове и като правят партийни назначения на всички ключови позиции. Включително директори на болници, директори на училища, правосъдна система, прокуратура. Това е кръстопътя, на който се намираме днес. Аз гласувам за първото. Специално се обръщам към младите. Разберете, днес се решава вашето бъдеще за много години напред. Дали ще искате да живеете в България, дали ще искате да живеете в чужбина, ще зависи от резултата днес. Затова излезте и гласувайте, за да зависи от вас, а не някой друг да решава вместо вас. А виждате ли шанс за съставяне на правителство след компроматната война, която се проведе по време на предизборната кампания? Трябва да видим резултатите и тогава ще обсъждам за правителство. Това, което казахме ясно е, че с принципите си компромиси няма да правим. С двамата водещи Борисов и Пеевски повече разговори по отношение на това как бихме могли да работим заедно, няма да има. България има нужда от това развитие, което показахме, че може да се случи. Последните 3 години 3 пъти по-бързо наваксваме към Европа, много по-бързо нарастват доходите на хората, имаме грижа за образованието и за здравеопазването и затова почнаха да се връщат повече хора в България, отколкото напускат. Затова миналата година имаме повече родени деца, отколкото по-миналата година. Ето това е, за което се борим и се надявам, че хората ще го разберат и ще го оценят. Ако тези двамата господа Пеевски и Борисов се пенсионират, има ли шанс да седнете на масата на преговори с ГЕРБ и ДПС за евентуално ново правителство? Нека да видим резултатите от изборите. След като има толкова много избиратели, те очевидно имат своите предпочитания и подкрепа. Ако излезат други лица, които имат друга визия за България, която съвпада с нашата, тогава разбира се можем да говорим за това. Явно съвпадаше с вашето, но резултатите на практика излезаха други. Така, че... Не е вярно това. Обратното е. Всъщност ние сложихме нашата визия и ги накарахме да работят за нас. И всъщност резултатите са доста добри. Може би ще трябва малко време хората да осъзнаят какво се случи през последните 2-3 години. Защото това, което постигна България, не го е постигала от много години преди това. Така че ще дойде време. Както казах, 3 пъти по-бързо нарастваме спрямо средноевропейското ниво, отколкото преди това. Доходите през последните 2 години само реално се увеличиха с 20% на хората. И това ще се разбере и ще се оцени. Усещане такова ли е в обществото? Такива ли са настроенията, че сме станали по-богати, по-европейци, по-културни? Ами аз ще оставя хората сами да преценят. Тези избори ще покажат. Усещане хората, ясно, ни всеки сам хората, себе си преценява. Хората са много различни. Ами всъщност това, че всеки сам си преценява е един от проблемите. Трябва да видим какви са фактите, да видим какво реално се случва и тогава да преценяваме. И ако погледнем числата, всъщност те са пределно ясни. Когато поговорим с хората, ние обиколихме над 30 места през тези избори и говорихме с лично, лице в лице, с над 20 000 човека. Когато обясним какво се случи, хората разбират. Лошото е, че всъщност са атакувани от всякъде с негативна информация и това нещо им пречи още да разберат какво сме постигнали през този период.